Сега искаме да направим едно видео за Драго Сафронов. Дай се зумка, бе! Бах майката. Айде, аз ще почна. Просто искам да изразим мнението си към тебе. Супер голям пич си, много нарадваш, много накефиш. Просто супер много се възхищавам и искам да ти кажа да не спираш с тези клипове. Супер много нарадваш тук момчета, то трябва да гледат особено мене и Пепо, аз съм Аскан Юлян, той е Петър. Супер много се възхищавам и много накефиш, брато, желайте успехи в футбола. И това е от мен, ако има то нещо, може да допълни. Супер си пич. Не знам какво Съжалявам, телефона малко падва, няма се притесня. Не знам какво повече да ти кажа, супер си пич. Брат, много ма кефиш. Като почнеш да ги редиш тия хейтърчета, Направо тия хейтърчета, като ги почнеш направо ти казвам, чай да го оставя да отговориш от това. с това твоето им дае направо на разбъж. Много ма кефиш. Ние те копираме, не сме като някои членета, нали, да варим и пулиците, да. Просто супер много се кефим и искаме да изразим това. И ако можеш да им говориш с клип. Имаш ли? Не. Драго, много кефиш, ние сме ти фенчета. Yeah.